Започнах да инвестирам през 1989 година. Уплашена и несигурна е това, което правя. Аз обикалях из кварталите в близост до дома ни, докато най-сетне намерих симпатична къща с две спални в една баня, която ми се стори перспективна за даване под наем. Нервно направих предложението си и след кратки преговори то бе прието. Сега страховете ми почти ме парализираха. Фокусирах се повече върху това, което можех да изгубя, вместо върху това, което щях да получа. Започнах да търся всевъзможни извинения да не купувам къщата. Все пак някак си успях да отложа страховете си достатъчно дълго, за да купя имота, като през цялото това време дишах дълбоко. Когато сделката бе финализирана, аз се здобих с първия си имот за даване под наем и първия си наемател. А след като взех найема и платих разходите и вноските по погасяването на ипотечния кредит, се здобих с впечатляващият положителен паричен поток от $25 на месец. През 1989 година, след като купих малката, но очарователна къщичка за даване под наем, колонката ми с активи изглеждаше така: $25 месечно като положителен паричен поток, активи, къща с две спални и една баня. Същата година поставихме първата си цел във връзка с активите. Тя беше да се здобием с 20 единици за даване под наем за 10 години или средно с две такива единици за година. Това беше първата ни по-малка цел по пътя към главната ни цел за финансово освобождаване. Силата на поставянето на цели се дължи на конкретността, благодарение на която ни е абсолютно ясно какво искаме. Поставянето на целта ни кара да предприемем нужните действия за нейното постигане. Истината е, че щом се устремихме към тази цел, познанията ми за инвестирането в недвижимо имущество нараснаха драстично, защото то не само ми хареса, но и ме вълнуваше силно. Дори още повече ме вълнуваше паричния поток, който щяха да генерират тези имоти. И стана така, че вместо за 10 години ние се здобихме с нашите 20, а по-точно 21 единици за даване под наем само за 18 месеца. Сега колонката ни с активи изглежда така. Активи 21 единици, които водиха до $2300 месечно приходи. Това беше за 1991 година. Постигането на тази цел ни приближи значително към главната ни цел да се освободим финансово, като си подсигурим паричен поток от нашите активи, надхвърлящ жизнените ни разходи. Сега това беше следващата ни цел, свързана с активите. Паричният поток, постъпващ от нашите активи, да бъде по-голям от паричният поток, изтичащ за жизнени разходи. Постигането й не отне, Постигането й не отне още 3 години. Ето как изглеждаше колонката ни с активи през 1994 година. Отчет за приходите и разходите. Активи, доста добро количество единици имоти, $10,000 месечно приходи. Финансова свобода за нас с робот не означаваше да съберем спестявания от милиони долари, от които да живеем. Финансова свобода означаваше да направим така, че паричният поток от инвестициите ни да тече към нас всеки месец, независимо дали работим. Паричният ни поток през 1994 година беше $10,000 на месец. Това не беше кой знае каква сума, но разходите ни по това време възлизаха едва на $3,000 месечно. При това положение бяхме свободни. Паричният поток от нашите активи беше много по-голям от разходите ни. Ето тогава вече имахме лукса да се запитаме какво всъщност искаме да направим с живота си. Възможностите да се зададеш този въпрос в по-голяма степен от притежаването на парите е истинска свобода. Какво е нашето несправедливо предимство като двойка? Първо, ние поставяхме финансовите си цели заедно. Второ, учим и се развиваме, за да постигаме целите, които сме си поставили. Посещаваме семинари, четем книги, срещаме се с истински експерти и работим с инструктори, за да осъществим това, което искаме в живота. Първият ми подарък от Робърт, когато още бяхме приятели, не беше красиво бижу или любимият ми парфюм. Не. Първият ми подарък беше семинар по счетоводство. Вероятно искаше да бъде сигурен, че ще мога да различавам пасивите от активите си.
Когато приключих със следването си, обещах никога повече да не стъпвам в класна стая. Бях приключила с ученето, но по време на въпросния курс, на който 2 дни подред играехме една игра, аз открих, че обичам да уча. Просто не харесвах онова, което преподава учебната система или начина, по който го прави. Затова този пръв подарък беше много повече от курс по счетоводство. Той възобнови страстта ми към ученето. На света има много информация на всяка тема, особено за парите. Затова постоянно търсим възможно най-практичната информация. Знам, че на всеки посетен от нас семинар ще открия поне една нова идея, която мога да приложа. Работим с инструктори, било то по фитнес, бизнес или инвестиране. Понякога се нуждаем от сритването отзад, за да продължим да вървим напред. Ето това аз виждам като нашето несправедливо предимство. А то е нещо, което всеки може да има. И няма кой знае каква философия. Или пък философия. Няма нищо специално. И трябва да кажа, че това е един от ключовете за поддържане на връзката ни свежа, непрестанно разрастваща се и забавна. И ни позволява като двойка да имаме всичко, което искаме наистина в живота си. И така всяка година, някъде около 1 януари, заедно с останалите си важни цели, с Робърт определяме целите си във връзка с активите. Смисълът на това е да продължаваме да прибавяме активи към тази толкова важна колонка в финансовия си отчет. Днес колонката ни с активи е пълна с активи и от 4 главни класа активи. Бизнес, недвижимо имущество, книжни активи и комодити, суровини. Създадохме много бизнеси, които генерират паричен поток. Недвижимото ни имущество варира от жилищни блокове до търговски центрове, курорти и игрища за голф. В колонката с активи присъстват някои книжни активи, а стоките за потребление заемат доста голямо пространство във формата на сребро, злато, петрол и газ. Когато препоръчва да диверсифицирате, традиционният финансов съветник обикновено има предвид само един клас активи – книжни активи. Ние с Робърт диверсифицираме, но не в един клас. Правим го и в 4 класа активи. Опитът ми показва, че онова върху което се фокусирате се оголемява. Поставянето на цел във връзка с активите всяка година и фокусирането върху нейното постигане определено оголеми колонката ни с активи и ни донесе парични потоци. И, дори още по-важно, това ни донесе свобода. Обобщение. Както обясни Ким, истинската цел на образованието е да даде на човек силата да взема информация и да я преработва знание. Ако няма финансово образование, човек не може да преработва информация. Той не знае каква е разликата между актив и пасив, печалба от надценката и парични потоци, фундаментално и техническо инвестиране. Защото богатите плащат по-малко за данъци, т.е. защо богатите плащат по-малко за данъци или защо дълговете правят едни богати, а повечето бедни. Той не може да разпознае добрата от лошата инвестиция или добрият от лошият съвет. Знае само, че трябва да учи, да работи здраво, да плаща данъци, да живее под възможностите си, да си купи къща, да се избави от дълговете и да умре беден. Както пише в Библията, изтребен ще бъде моят народ, защото му знание не достига. Днес милиони загиват, защото са били обучавани само да си дават парите на богатите и на държавата. Това не е образование. Финален въпрос. Често задавам въпрос. И така, в какво би трябвало да инвестирам парите си? Отговор. Всички можем да избираме между 3 неща. Първо, не правете нищо и се надявайте нещата някак си да се получат, но, както казваше богатия татко, надеждата е за безнадежните. 2. Поверете парите си дългосрочно на някой експерт и купи, задръж и се моли. Или пък 3. Инвестирайте в финансовото си образование. Инвестирайте време преди да инвестирате пари. Вече сте започнали да го правите, четейки тази книга. Според мен това е най-умният начин за действие. Втора глава. Несправедливо предимство номер 2. Данъци. Данъците не са справедливи. Финансово образованите хора могат да печелят повече и да плащат по-малко, дори никакви данъци върху милиони. Финансовите знания за данъците са несправедливо предимство. Често задавам въпрос. Какво трябва да направя, за да печеля повече пари и да плащам по-малко данъци? Кратък отговор. 1.
Колкото повече работите за пари, толкова повече ще плащате данъци. Номер 2, колкото повече парите ви работят за вас, толкова по-малко ще плащате за данъци. 3. Колкото повече парите на другите работят за вас, ще плащате за данъци дори по-малко. Възможно е дори да не плащате нищо, нула данъци. Очевидно това изисква по-високо ниво на финансова образованост. Точно това ниво на знание ме вдъхнови да постигна богатия татко. Обяснение. Мнозина мислят, че данъците са наказателна мярка и те наистина са такива за повечето хора. Просто защото повечето хора работят за пари. Данъците са също така стимул, държавни програми, насърчаващи хората да правят това, което иска от тях държавата. Ако правите това, което иска държавата, може да печелите много пари и да плащате по-малко или дори нищо за данъци. Проблемът е, че повечето хора са обучавани, също както Павлов е обучавал своите кучета, да правят каквото им се казва, без да се замислят, а именно да учат и да си намерят работа. Затова повечето хора цял живот работят все повече и повече и плащат все по-големи данъци. Казано просто, данъците са несправедливи. Колкото повече печелят най-образованите финансово, толкова по-малко плащат легално за данъци. Но само ако правят това, което държавата иска от тях. Данъците правят по-бедни повечето хора. Както казахме, те са обучавани да си дават парите на държавата. Данъците обаче правят малцина богати, дори много богати. Те знаят как да карат държавата да им дава пари. Отново става въпрос за паричните потоци. Най-важните думи в света на парите. Еднакви ли са правилата? Често задавам въпрос. Това само за Съединените щати ли се отнася или данъците са еднакви по целия свят? Кратък отговор. Всяка страна има своите данъчни закони, приложими в тази страна. Аз не съм данъчен професионалист, затова винаги препоръчвам хората да търсят професионален съвет в данъчната сфера, преди да вземат решение във връзка с данъците. За по-добро обяснение на данъците в национален и международен аспект, ще помоля данъчният специалист Том Уилрайт да изясни тази често объркваща тема. Професионален отговор от Том Уилрайт. При изследването си на данъчните закони по света установих, че повечето страни следват едни и същи основни принципи. Данъчните закони осигуряват приходи за държавата. Те се използват също така в голяма степен за осигуряване на стимулиращи пакети за определени части на икономиката, които държавата иска да насърчи. Правителствата по целия свят използват данъчните закони, за да насърчават хората да следват социалната и енергийна политика на държавата. Често задавам въпрос. Кой е най-лошият данъчен съвет? Кратък отговор. Учи, намери си работа, работи здраво, пести пари, купи си къща, защото къщата ти е актив. Освободи се от дълговете и инвестирай дългосрочно в добре диверсифицирано портфолио от акции, облигации и взаимни фондове. Това е най-лошият данъчен съвет. Обяснение. Втората книга от поредицата на богатия татко, Четирите потокът на парите, дава дефиниция за различните играчи в света на парите. По-долу е нарисуван квадрант Четирите потока на парите. Да повторим. Н отговаря на наемен работник. С отговаря на собственик на малък бизнес, свободна професия или специалист. Б отговаря на голям бизнес. 500 плюс служители. И отговаря на инвеститор. За съществуването на света на парите са нужни и четирите квадранта. Квадрантите не са професии. Лекарят, например, може да бъде Н, като лекар, който работи за Б, голям бизнес като болница или фармацевтична компания. Лекарят може да бъде също така в квадрант С, работейки като собственик на малък бизнес или специалист на свободна практика. Лекарят може също така да бъде в квадрант Б, собственик на болница или фармацевтична компания. И лекарят може да бъде в квадрант И, т.е. инвеститор. Във връзка с квадрант И често настъпва объркване. Мнозина инвестират парите си в пенсионни планове, като купуват и продават акции и или взаимни фондове. Това не е същия тип и инвестиция,
за който става дума в квадрант И. Истинските инвеститори дават своите пари на истински И инвеститори. Квадрант И се дефинира според посоката, в която текат парите, и от тук идват различията в количеството на плащаните данъци. Ако давате парите си на други, за да инвестират за вас, плащате повече за данъци от човека, на който давате парите си. Бедният татко даваше парите си на хора, които вярваше, за да инвестират вместо него. На които вярваше. Богатият татко караше хора като бедният татко да му дават парите си. А разликата от данъчна гледна точка е като между деня и нощта. Често задавам въпрос. Кои квадранти плащат най-високи данъци? Кратък отговор. Квадрант Н и С. Финансово образование. История. Следната диаграма на квадрант четирите потока на парите показва историческите промени в данъчните закони. Квадрант Н 1943. Квадрант Б няма година. 1986 за квадрант С и за квадрант И няма конкретна година. Сега малко пояснение. Със закон от 1943 година Американският конгрес приема завръщането на данък общ доход, когато Съединените щати се нуждаят от пари, за да водят две войни. Едната в Европа и една в Тихия океан. Промяната позволява на държавната власт да принуждава работодателят да удържи данъци от заплатата на служителите си. С други думи, на държавата се плаща преди да бъде платено на работника. Квадрант Н губи контрола над парите си. Днес, като си получава заплатата, наемните работници забелязват, че липсват много пари. Разликата между нетното и брутното заплащане. В резултат на настоящата финансова криза и нуждата на държавата от повече пари, пропастта между брутно и нетно заплащане расте за представителите на квадрант Н. Наемните служители работят повече, печелят повече и получават по-малко. През 1986 година Конгресът приема закон за данъчната реформа. Неговата цел е да запуши данъчните пролуки, на които се радват хората от квадрант С. До 1986 година повечето представители на квадрант С използват същите данъчни вратички, като действащите в квадрант Б, тъй като се нуждаеше от още пари, държавата си ги осигури от лекарите, адвокатите, собствениците на малък бизнес и специалистите като консултанти, брокери на недвижимо имущество и други самоосигуряващи се хора. Именно законът за данъчната реформа спомогна за стартиране крахът на фондовия пазар през 1987 година и краха на индустрията на заемите и спестяванията през 1988, което доведе до краха на недвижимото имущество, което доведе до последната рецесия. Това беше страхотен период за напредване на представителите на квадрант Б и И. Днес лекарите, адвокатите и счетоводителите в квадрант С плащат най-големите данъчни проценти. Данъците се определят от квадранта, а не от професията. Важно е да се отбележи, че данъците се определят от квадранта, а не от професията. Подчертаваме. Ще напомня, че лекарят може да бъде лекар, в който и да е от 4 квадранта. Различните квадранти следват различни данъчни правила. Някога попитах един от съучениците си какво работи баща му. Отговорът му гласеше: баща ми се занимава с боклуци. Сетих се за това отново, когато ме поканиха от тях на вечеря за Деня на благодарността. Вместо с колата си, баща му ни откара с частния си самолет до дома си на 2 часа от Ню Йорк. Не е необходимо да уточнявам, че домът му беше голяма къща с огромен двор. Когато се поинтересувах в какво точно се изразява работата му с боклуците, моят съученик отвърна: татко притежава най-голямата компания за събиране на отпадъци в щата. Има 200 камиона и над 1000 служители. Негова е и земята, където се събира боклукът. Най-големият му клиент е управата на щата и на града. Баща му се занимаваше с отпадъци в квадрант Б и И. Наемаше хора за събиране на боклука в квадрант Н и използваше счетоводители и адвокати от квадрант С за специализирани съвети. Ако получише добър съвет в данъчната сфера,
плащаше много по-нисък процент данъци от своите служители. Често задаван въпрос. Може ли един човек да бъде в повече от един квадрант? Кратък отговор. Да. Технически аз съм и в четирите квадранта. Аз съм Н, служител в моята компания. Аз съм С, който пише самостоятелно книги и разработва игри. Аз съм Б, с лицензирани офиси в целия свят и над 500 души работят за бизнеса ми. И аз съм и събирам пари за бизнесите си. Често задавам въпрос. Как човек може да промени квадрантите? Кратък отговор. Първо трябва да реши да промени същностните си ценности. Кратък отговор 2. Ще повторя. Лекарят, например, може да бъде в който и да е квадрант или в четирите, както и вие. Различните хора търсят различни квадранти в зависимост от същностните си ценности. Често успявам да определя какви са същностните ценности на даден човек, само като чуя какви думи използва. Следващите раздели илюстрират какво имам предвид. Квадрант Н. Искам сигурна работа с бенефити. Това са думите на човек от квадрант Н, независимо дали е пазач или президент на компанията. Използваните от него думи са едни и същи. Тези думи отразяват същностната ценност – сигурност. Страхът от провал, нуждата от редовна заплата и страхът от промяна влияят на същностните му ценности. Тези хора често търсят дългосрочна кариера в армията, полицията или в някоя голяма компания. Възможно е, ако са амбициозни, да си сменят работата, ако в друга компания им се предостави по-добра възможност за изкачване по корпоративната стълбица, но преди да го направят, се уверяват, че бъдещите им заплати са сигурни. Повечето студенти в програмите за магистър по бизнес администрация мечтаят да се изкачат по корпоративната стълбица в квадрант Н, започвайки почти от върха. Дипломата на магистър по бизнес администрация им дава предимство пред другите, които нямат такава диплома. Някои достигат до върха, ставайки президент или главен изпълнителен директор и печелят много пари. Но проблемът е, че голям процент от заплатата им се изяжда от данъците. В Съединените щати най-ярките звезди в квадрант Н са Джак Уелч от General Electric и Мег Уитман от eBay. Често задавам въпрос. Аз съм квадрант Н. Какво мога да направя, за да печеля повече и да плащам по-малко данъци легално? Професионален отговор от Том Уилрайт. Почти нищо, ако останете в квадрант Н. В по-голямата си част данъчният закон е написан така, че да намалява данъците за представителите на квадрант Б и И. Горе-долу, най-доброто, което може да направите, е да отложите плащането на данъците с помощта на IRA или 401K закони. Истинският ключ към намаляване на данъците е преместването ви в квадрант Б и И. Квадрант С. Ако искаш нещо да бъде направено както трябва, направи го сам. Това са думи на човек от квадрант С, независимо дали е лекар, адвокат или градинар. Всички те използват същите думи. Тези думи отразяват същностните ценности като независимост и недоверие, че някой друг би могъл да го направи по-добре. Хората в квадрант С обикновено имат твърда гледна точка за правилния и неправилния начин да се прави нещо. Лайт мотивът им е никой не го прави по-добре или направи го по моят начин. Проблемът при квадрант С е, че ако спрат да работят, спират и доходите им. Хората в квадрант С не притежават бизнес. Те притежават работно място. Много професионалисти действат в квадрант С. Може да са счетоводители, създатели на веб страници и консултанти. Те са умни и добри специалисти в своята област, ценят своята независимост и специализирани умения. Повечето остават в сферата на малкия бизнес, защото се фокусират върху по-нататъчната си специализация, вместо върху разширението си. Ярките звезди в квадранта С често са звезди в реалния живот. Повечето филмови и рок звезди и професионални спортисти, например, действат в квадранта С. Във всеки град има звезди в квадранта С. Всеки град има свой известен лекар, брокер на недвижимо имущество или собственик на ресторант. Един приятел притежава 5 ресторанта в града. Прочут е с превъзходната си италианска храна, печели много пари. Децата му работят в бизнеса и той не желае да има повече от 5 ресторанта. Друг приятел е известен хирург в областта на раковите заболявания. Хората чакат на опашка, за да ги консултира, тъй като е в състояние да приема само по няколко пациенти, той просто увеличава таксите си.
На въпроса дали иска да разшири бизнеса си, той отговори: изкарвам доста пари и съм заед достатъчно и така. Често задавам въпрос: аз съм в квадрант С. Какво мога да направя, за да печеля повече и да плащам по-малко данъци легално? Професионален отговор от Том Уилрайт. Най-важното, което трябва да направят представителите на бизнеса, прощавайте, в квадрант С, е да започнат да мислят и действат като хора от бизнес в квадрант Б. Това включва да наемат служители, да увеличават инвестициите си в оборудване и недвижимо имущество и да оформят компанията си като юридическо лице в квадрант Б. Юридическо лице е правната форма на собственичество. Повечето представители на квадрант С са еднолични собственици или еднолични дружества и тези юридически лица плащат възможно най-големите данъци. Вместо това потърсете юридически лица тип Б като дружество с ограничена отговорност, командитно дружество, С-корпорации и С-корпорации. Квадрант Б. Търся най-добрите хора. Това са думи на човек от квадрант Б. Б означава голям бизнес с 500 или повече служители. Представителят на квадрант Б се заема с задачи, които не би могъл да изпълни сам. Това означава, че за успеха в квадрант Б са нужни лидерски умения и умения да се работи с хората, а не само технически умения. Ето защо толкова много предприемачи, като Бил Гейтс, основател на Microsoft, Уолт Дисни, основател на Disney World и Томас Едисон, основател на General Electric, не са завършили училище. Предприемачите имат силата и лидерските умения да превърнат дадена идея в голям бизнес. Бизнес, който създава работни места и богатство. Силиконовата долина в Калифорния, например, е богата, защото е развъдник на предприемачи в сферата на технологиите. Успехът в квадрант Б изисква екипни усилия, защото много малко хора са в състояние да се справят сами с 500 или повече човека. Ярки звезди в квадрант Б са Стив Джобс от Apple, Ричард Брансън от Virgin и Сергей Брин от Google. Често задавам въпрос: аз съм в квадрант Б. Какво мога да направя, за да печеля повече и да плащам по-малко данъци легално? Професионален отговор от Том Уилрайт. Възможностите за редуциране на данъците в квадрант Б са буквално неограничени. Почти всички разходи в бизнеса в квадрант Б се приспадат от доходите преди да бъдат обложени с данъци. Бизнесът в квадрант Б получава данъчни облекчения, когато наема служители за увеличаване на изследванията и развитието си и за инвестирането в зелени технологии. Бизнесът в квадрант Б също така може да плаща по-нисък процент данъци от бизнеса в квадрант С, особено като се има предвид, че собствениците им не плащат никакви или почти никакви данъци като самоосигуряващи се лица. Квадрант И. Как да осигуря пари за инвестиране в моя проект, как да печеля повече с парите на другите хора и да плащам по-малко данъци? Както стана дума, ключова отличителна черта на квадрант И е, че използват колкото се може повече ПДХ. Ярки звезди в този квадрант са Джон Богъл, основател на Vanguard Funds, и Джордж Сорос от Quantum Funds. Често задавам въпрос: аз съм в квадрант И. Какво мога да направя, за да печеля повече и да плащам по-малко данъци легално? Професионален отговор от Том Уилрайт. Използването на парите на другите е най-добрият начин да намалите данъците си в квадрант И. Така е, защото може да ви бъдат опростени данъци заради покупките, които правите с парите на други хора. Амортизацията на недвижимото имущество е особено добър начин за получаване на данъчни облекчения върху парите на някой друг. Получавате данъчни облекчения не само върху тази част от недвижимото имущество, която сте платили с ваши пари, но и за частта платена с парите на банката. Квадрантът в няколко думи. Н. Работят за някой друг. С. Работят за себе си. Б. Карат други да работят за тях. И карат своите пари или ПДХ, парите на други хора, да работят за тях. По-голямата разлика. Н и С работят за пари и затова плащат повече данъци. Н и С се фокусират тук. Заплата, комисионни, бонус, почасово плащане. Б
и И работят за създаването или придобиването на активи и затова плащат по-малко данъци. Б и И се фокусират тук, в активи. Бизнес, недвижимо имущество, ценни книжа, комодити или на български суровини. Истински капиталист. Всички ярки звезди в квадрант Б и И са капиталисти. Хора, които са взели своя идея, създали са бизнес и са използвали ПДХ или парите на другите хора, за да разширят бизнеса си. Те мислят на едро и се фокусират върху създаването на активи, което улеснява привличането на капитали. Проблемът за намиращите се в квадрант С е твърде ограничено количество ПДХ за капитал за разширяване, защото предприемаческия бизнес е малък и С може да мислят доста надребно. Потенциалът за растеж е много малък, а рискът прекалено голям, за да се привлече капитал за инвестиране. Ето защо повечето в квадрат С търсят заемите за малкия бизнес, подпомагани от държавата. Истинските капиталисти инвестират в активи, а не в хора. Повечето учебни заведения се справят чудесно с задачата да обучават хора за квадрант Н и С. Много университети, например, предлагат програми за магистри по бизнес администрация на студенти, които мечтаят да станат президенти или главни изпълнителни директори на някоя голяма корпорация на вече изграден бизнес. Повечето магистри по бизнес администрация стават наемни работници вместо предприемачи, защото не разбират квадрант Б. След дипломирането си, те не знаят как да набират капитал или как да изграждат активи. А умението за набиране на капитал е най-важното за предприемача. Неспособността да се набира капитал е причина малкият бизнес да си остане малък. Традиционната образователна система е създала превъзходни правни училища за желаящите да станат адвокати и медицински академии за желаящите да станат лекари. Съществуват прекрасни професионални училища, обучаващи учащите се в тях за главни готвачи, механици, водопроводчици и електротехници. Проблемът при всички тези учебни заведения е, че завършилите ги излизат от тях без никакви познания за квадрант Б и И. Те се дипломират, като не знаят почти нищо за парите, данъците, дълговете, инвестирането, набирането на капитал или как да преминат от квадрант Н и С в квадранти Б и И. Ако искаме да решим проблема с безработицата, ще имаме нужда от повече хора, обучени и тренирани да станат Б и И, истински капиталисти. Компанията Богат татко се фокусира върху обучението на хора за квадрант Б и И. Програмите са много различни, защото и желаящите да станат Б или И са различни. Повечето хора, които се стремят към сигурността на работната заплата, не се справят добре в квадрант Б или И, квадрантите с данъчни стимули, давани от държавата. Както обясни Том Уилрайт, тези данъчни стимули съществуват, защото държавите се нуждаят от повече хора, знаещи как да създават работни места и излишен капитал, който може да се инвестира в проекти, интересуващи държавата като жилищно строителство. Днешният проблем с безработицата е създаден от учебната ни система, която обучава прекалено много учащи се да бъдат наемни служители вместо предприемачи, да бъдат работници вместо капиталисти. Смяна на квадрантите. Преди да смени квадрантите, човек трябва да осъществи тесен контакт с същностните им ценности. Защото именно същностните ценности определят човек във всеки от различните квадранти. С други думи, смяната на квадрантите не се прави само заради данъците. Ако искате да смените квадрантите, първо отделете време за да дефинирате същностните си ценности. Например, колко е важна редовната заплата за вас? Добър лидер ли сте? Как се справяте с стреса? Притежавате ли уменията, необходими за квадрант Б и И? В кои квадранти имате най-големи шансове за успех? Колко е важно пенсионирането за вас? Как се справяте с провала? Работите ли добре в екип? Обичате ли работата си? Работата ви отвежда ли ви там, където бихте искали да стигнете в живота? Това са важни въпроси, на които само вие може да отговорите. Те са много по-важни от данъците. Опростяване на същностните ценности. Н и С
търсят сигурност. Б и И търсят свобода. Какво би трябвало да променя? Често задавам въпрос. Кой е най-лесният начин да започна да сменям квадрантите? Кратък отговор. Сменете приятелите си. Обяснение. Има голяма истина в поговорката "краставите кучета и през 9 села се надушват". Наемните работници обикновено общуват с наемни работници. Лекарите общуват най-много с лекари. Същото се отнася за бизнесмените и инвеститорите. Опитът ми показва, че хората от даден квадрант не харесват хората от другите квадранти. Ето защо профсъюзните сдружения обикновено злословят по адрес на квадрант Б и И и обратно. Знам, че докато четат раздела за данъците, някои от вас злословят по мой адрес, защото имам наемни работници и използвам данъчните закони, за да забогатявам още повече. Знам, че е така, защото бедният татко наистина вярваше, че богатият татко е мошенник, който експлоатира работниците си и мами с данъците. Богатият татко мислеше бедният татко за комунист, защото членуваше в учителските профсъюзи. В крайна сметка бедният татко стана лидер на учителските профсъюзи за щата Хавай и това дълбоко смути богатия татко. Както знаете, мошенници и мамещи данъчните власти има и в 4 квадранта. Не бъдете и вие сред тях. Много е лесно да имаш страхотни съветници и да играеш по правилата. Правилата на богатите в квадрант Б и И. Различните квадранти привличат различни хора. Най-вече хора с еднакви ценности и отношение към света и живота. Хората в различните квадранти също така използват различен диалект, макар и да говорят на един и същи език. Така, например, наемните служители често казват "заслужавам повишение" или "искам по-гъвкаво работно време". От представителя на свободните професии може да чуете "не мога да намеря добър помощник" или "аз съм най-добрият". Предприемачът в квадрант Б може да каже "имам нужда от нов президент" или "как да наберем капитал за финансиране на новия проект". Един от начините да се срещнете с едномишленици е като посещавате курсове или семинари, като се присъединявате към клубове или просто изучите нов речник. И скоро ще срещнете нови приятели. Упражнение. Напишете 6 човека извън семейството и колегите си на работа, с които прекарвате най-много време и после определете в кой квадрант е всеки от тях. Тъй като приятелите са наше огледало, те би трябвало да бъдат ваше отражение. Това, разбира се, не означава да скъсаме с старите си приятели. Означава, че би трябвало да се запознавате с нови хора и да разширявате своя свят, ако искате да промените живота си.